продължаваме с наградите студент на годината в УНСС. Те бяха връчени снощи. Победителите в отделните категории ще имат възможността да участват в националния конкурс студент на годината, представяйки своя университет. Повече подробности в следващото видео, което подготви Деси Жаблянова. Студентският съвет при Университета за национално и световно стопанство организира събитието Студент на годината на УНСС 2017. Основната цел на организаторите е да популяризират студентите сред университетското общество и да повиши самочувствието им. Организираме за 6-та поредна година конкурса Студент на годината. Това е официална церемония в момента, която виждате по награждаването. Разделили сме в 8 категории участниците, има номинирани по 5 човека в категория и днес тук ще разберем кой ще бъде победител във всяка категория. Как избирате кои са победителите и защо е важно за тях да бъдат номинирани, пък и да вземат съответно наградата? Първо имаме много сериозно жури, което избира кандидатите и ги подбира за да бъдат номинирани тази вечер. Избираме ги на база техните постижения. Сертификати, международни състезания, олимпиади, както и спортните им постижения, защото имаме категория спорт. Там са медали, участие в състезания, победи. Какво печелят победителите тази вечер? Победителите печелят първо плакет с тяхното име и славата в университета, подаръци от нашите партньори и най-вече отиват на националния конкурс студент на годината, като по този начин те си печелят това място да бъдат кандидати там. В най-основните категории призове грабнаха. Категория магистър на годината Георг Шиков. Бакалавър на годината Александрина Желяскова. Наградата за талант отиде при Лилия Семкова. За спортист на годината беше определена художествената гимнастичка Анастасия Кисе. Честита награда! Много благодаря! Изключително съм емоционална и така развълнувана от това и, както вече споменах, много съм и признателна за тази награда. Подкрепям с две ръце тези инициативи, които поощряват студентите, защото в крайна сметка ние сме бъдещето на България. И много благодаря на организаторите, на всички, които всъщност допринесоха към организацията на това събитие. Какво ти дава на теб лично тази награда? Признание, преди всичко останало. Хубаво е, когато постиженията и когато успехите получат това признание. Защото все пак това е най-важното. Не е просто паричната награда, а и моралната награда, освен всичко. Честита награда, печелите в категория магистър. Важна ли е тази награда за вас? Да, разбира се, че е важна. Това е едно изключително признание от една страна, от друга страна това е мотивация за все по-успешното ми развитие за напред. Когато чухте вашето име, имаше ли вълнение, очаквате ли да получите награда, имахте ли вътрешното желание да получите? Разбира се, че имах желанието да получа, само че вълнението беше изключително голямо, все пак на церемония, като на церемония. Тази награда дава ли ви отговорност и желание да се борите да постигнете това, което искате и всъщност какво искате да постигнете? Да, разбира се, както мотивация, тази награда е и отговорност. Това, което искам да постигна е да успявайки в личен план да нося успехи и на общността, от която произлизам, а именно на университета и юридическия факултет специално. Какви дела ще решавате? Ами аз имам интереси в областта на търговското и облигационното право, така че с това имам намерение да се занимавам за напред. Честита награда. Какво е за теб да бъдеш оценена в тази категория, имайки предвид, че си спечелила толкова много награди? За мен е голяма чест да спечеля тази награда. Отдавна не съм се появявала пред публика след спорта и много се радвам, че я получих. Благодаря на журито, на студентския съвет, благодаря на колегите, които ме мотивираха така да се кандидатирам за това и спечелих. Аз завърших вече спортното си образование в Украина, тъй като съм наполовина украинка.
И преди 4 години завърших спортната си кариера поради контузия и нямах избор, трябваше да спра. Обаче след спорта не исках да спирам, исках да се развивам в нещо друго и реших да се напътя към ученето. Какво искаш да постигнеш в живота сега? Как ще разделиш? Може пък да станеш треньор, а от друга страна да се занимаваш някоя наука, икономическа. На къде ще тръгнеш? Еми, не спирам със спортната си дейност. Преподавам на дечица, ходя по лагери. Опитвам се мой опит да го дам на по-малките деца. И се опитвам също така и в научната дейност да се развивам, да науча нови неща. И така. С каква професия се виждаш след 10 години? След 10 години се надявам да стана голям човек като баща ми.